МВР с мащабна кампания срещу телефонните измами, полицаите започват лични срещи с възрастните хора, за да им обясняват как да се пазят. Кой е най-големият проблем при разкриването на тези престъпления и защо възрастните хора продължават да се предоверяват на фалшивите телефонни обаждания? Надя Ганчева обобщава цялата информация, с която разполагаме сега. Здравейте, започваме с основния проблем. Всъщност възрастните хора не успяват да направят разлика между истински полицай и измамник, който се представя за полицай, особено по телефона. Затова именно тази схема е най-успешна. По официални данни, от началото на годината на телефон 112 са подадени над 11 000 сигнала за телефонни измами. Колко всъщност са измамените, обаче е сложен въпрос, защото регистрираните жалби в полицията са 645, а разкритите престъпления са 89. Само от началото на тази година телефонните измамници са спечелили доста над 1 милион лева. Как да се предпазим, съветват полицаите. Този репортаж също ще бъде използван за телефонна измама, казват от МВР. Ще бъдат използвани и те. Не ми изписвайте името, защото моето име ще бъде използвано от телефонните измамници за заблуда на възрастните хора. Името на полицай е използвано и в случая на Йорданка Дичкова. На телефона комисар Попов във вашия квартал се извършва обир. Вероятно, вие сте следващият обект. Хората започват да вярват, че наистина полицаите знаят какво се случва. Оплашени от заплахите, започват да се доверяват на мнимия полицай и да изпълняват техните указания. Хайде да приготвиш 10 000 лева, иначе ще ти извадим очите с отверка. 10 души пристигат, булевард България, 7 етаж. Е как да не повярвам? Йорданка е повярвала след дълъг телефонен разговор, проведен от домашния телефон, който, оказва се, е много удобен за измамниците. От домашния телефон, докато те ви държат на линия, какъвто и номер да наберете, вие се свързвате автоматично с тях. Аз го направих, желайки да помогна на органите да ги заловят. Не може да направят разликата между истинския полицай и този, който ги мами. А полицаите се заеха да обяснят лично на пенсионерите кога да не вярват и кои са новите схеми за измама. Ще може да бъдете внимателно, когато получавате такива обаждания, че се провежда масирана полицейска акция за лавя на телефонни измамници, която присъстват медиите, е под ръководството на главния прокурор и ще бъдете наведен от министър-председател на България. Това също е измама, която се ползва в момента и е актуална. До стотинка си пуснах преди ти пенсията и си бях събрала 1000 лева за погребение. Там да отидат не ми е мъчно за тях, госпожо. Иска да добрите банкнотите. Случи ли се това нещо? Започнете да добрите серийните номера на банкнотите, следващия признан за телефонна измама. Това беше 4-часов телефонен тероризъм. А ако искаме някакво съдействие от вас, ще бъде само единствено в сградата на районното управление. Никъде другаде. С мен това се случи, защото аз нямах информация за тази нова измамна схема. А за да имат информация възрастните хора, срещите продължават и в другите квартали на София.